Казах, че нашия събеседник вероятно се е досетил кой е писателят, защото знае отлично английски и е бил на стаж 3 месеца в BBC. Това е Петър Чолаков, главен асистент по политически конфликти в Института за изследване на обществата и знанието в БАН. Той работи върху един интересен проект, свързан с етническите конфликти в България. Това е една много сериозна и обширна тема. Ще очакваме книгата, която той ще публикува. Тя ще бъде също на английски език, но предполагам след това ще бъде преведена и на български. Но нека да започнем от конкретните случаи и след това да преминем към обобщението. Да започнем от проблема с ромите или циганите. Имам ли право да кажа цигани? Добър вечер на слушателите на програма Хоризонт и на предаването Графити по въздуха. Благодаря ви за поканата. Мисля, че всеки човек може да прецени сам за себе си какво понятие да използва и как да нарича тези, които го заобикалят. Лично аз за себе си, без да изхождам от каквито и да е теоретични съображения, които мисля, че в случая са и релевантни, бих използвал по-скоро понятието роми. В лични срещи, които съм имал с ромите, при една или друга ситуация виждам, че те реагират, и казвам по-скоро притеснено, а и направо понякога негативно, когато биват наричани цигани. И причината, според мен, за това се крие в факта, че много често ние българите, когато използваме думата цигани, влагаме доста така негативен смисъл в тази дума. Кое най-много ви дразни в дебата около последните събития с ромите, ако въобще смятате, че има добре конструиран дебат? Няма нищо, което да ме дразни. И това е според мен изключително важно да се каже от самото начало, че към политиката по принцип човек не трябва да подхожда емоционално, с раздразнение, с гняв, с патос и така нататък. Патоса трябва да го оставим на политиците. Много често добрите политици са прекрасни актьори също така. Но конкретно по отношение на конфликта, бих казал, че за мен е важно да се подчертае, че в тази ситуация българите трябва да разсъждават максимално разумно. Трябва да преценяваме всяко свое действие и да не се подаваме на провокациите, откровенно казано, които идват и могат да дойдат и от едната и от другата страна. Капсулирането и гетата, това ли е изходът? Очевидно не. Очевидно е, че затварянето на едно малцинство, на една група хора в гетато и ограждането им със стени е практика, която е отдавна изживяла своята роля, противоречи на основни, бих казал, конституционни, демократични и така нататък принципи. Но да оставим на страна високопарните думи, много по-важно е какво е последицата, какви са последиците, бих казал аз, от това група хора да бъдат оградени някъде в условия, които са, нека да си го кажем откровенно, почти животински. Аз не знам слушателите на предаването колко от тях имат реална представа, но много от тези незаконно построени, една част от тях, разбира се, постройки, сгради, в които живеят ромите, са без течаща вода, без канализация. Решаването на етническия конфликт, напрежението, което съществува между ромите от една страна и между българите, може да стане само като се даде възможност на тези хора преди всичко да се образоват. В същото време искам да подчертая специално, че е много важна и другата страна на въпроса. Важно е, разбира се, и това малцинството да не се самоизолира. Тоест необходимо естествено активност и от страна на ромите. Вие лично бихте ли дали детето си в клас, в който има роми? За мен това не би представлявало абсолютно никакъв проблем. Да дам детето си да учи в мултикултурна среда, по някакво така стечение на обстоятелствата в личен план, мога да кажа, че дъщеря ми в момента учи в детска градина, в която има деца от цял свят. Това е просто особената ситуация на моето семейство. Но има деца с най-различен цвят на кожата, с най-различен произход. Така че нищо мене това не би ме притеснявало ни най-малко. Разбирам обаче, искам да кажа много ясно, притесненията на българските родители,
защото непрекъснато ставаме свидетели, затова вероятно и медиите имат някакъв принос на негативни определения, които се дават на ромите. Когато става дума за роми и казват, това са едни крадливи цигани, много често може да се чуе това. Дали и се прокрадва в репортажи, това няма такова голямо значение, така че аз разбирам притеснението на хората, но във всяка един случай трябва да се подхожда индивидуално и да се разсъждава, пак казвам аз, максимално рационално. Казах в началото, че вероятно конструктивната мантра е образование и работа, като разбира се, работата зависи от степента на образование. Защото ако няма образование, тези хора на практика са неконкурентно способни. Точно така. Въпросът е обаче, по какъв начин, не бих използвала думата заставям, но все пак може би и тя би трябвало да се употреби, ще бъдат заставени ромските родители да заведат децата си в училище и да настояват те да учат? Аз, честно да ви кажа, като си мисля по този въпрос, защото биле така поставен пред мен, разсъждавал съм върху него, дали може това нещо да стане, да кажем, примерно, ако се въведе в законодателството, да имаме такава алинея, задължително подлежи. Разбира се, то образованието и сега е задължително, между 7 и 15 година. Независимо от това, обаче, имаме около 20% от ромите, които се остават без образование. В сравнение с другите етнически групи, образователната структура на ромското население продължава да бъде изключително негативна. Напълно съм съгласен, че образованието е ключът към интеграцията на ромите, към интеграцията въобще на всеки един човек в модерното общество. Нека да не говорим само за малцинства, а да говорим за индивиди. Но трябва да си отговорим на въпроса, кои са причините за хартиената кула, както аз се наричам, на ромската интеграция. Защото, както отбелязват много мои колеги, аз напълно съм съгласен с това, че десетилетието на ромското включване 2005-2015 година всъщност се оказа десетилетие на ромското изключване. И има много документи, но много малко дела. И човек трябва да си зададе въпроса, независимо дали е академичен изследовател или политик, кои са причините за това нещата да не се случват? Има действително, нека да не бъдем напълно така песимистични, да не давам напълно песимистична оценка. Има някои неща, които са позитивни. Например, има малко по-голям брой, макар и незначителен, роми, които получават висше образование. Факт е обаче, те остават около 0,5%. 0,5% са ромите, които имат висше образование. Това е нищожно малко. Това не означава ли, че парите всъщност и вниманието се хвърлят върху един съвсем нищожен елит от тези хора, а мнозинството се оставя без внимание и на практика без пари, защото парите са много важни в случая? Не мисля, че има фокусиране върху определен елит. В конкретния случай няма някакъв елитарен подбор. Мисля, че основният проблем, който можем да идентифицираме, ако трябва да бъда така съвсем лаконичен, това е липсата на реален ангажимент от страна на политиците, от страна на институциите с интеграцията на ромите. Общо взето убеждението на повечето политици е, че това е една кауза пердута, че това е една загубена кауза, че това е нещо, с което те няма за какво да се ангажират. И причината е сложна за това. Един от нейните елементи е, разбира се, факта, че в обществото като цяло, сред нас българите, има една жажда, един глад за популизъм, за националистическа, аз би казал радикално националистическа риторика, който се наблюдава през последните години и се засилва, но този глад е паневропейски, разбира се. Другата страна, която е пряко свързана на този проблем с първата, е това, че политиците ясно си дават сметка, че поемайки една такава кауза, шанса, който бих имали те да бъдат избрани и подкрепени, е много малък. Специално и само едно изречение да кажа още, понеже знам, че част от слушателите ще ме репликират и ще кажат вероятно с прихвата, нали, има и ромски партии. Ролята на тези ромски партии, които са изключително малки като състав и като влияние в обществото, е сведена почти до тази на апендикса в човешкото тяло. Тя е сведена от тази роля от политическата система. Да, но ние знаем, че когато се възпали апендикса, може да създаде много сериозни проблеми. Абсолютно, да. Така е. Ще продължим след песен. Графити по въздуха. Продължаваме разговора с Петър Чолаков, главен асистент по политически конфликти в Института за изследване на обществата и знанието в БАН. Господин Чолаков, нека да прочета само част от ваша публикация. Политическата система за сега предотвратява възникването на сериозни етнически конфликти.
но начинът, по който отразява интересите на основните малцинствени етнически групи, е крайно незадоволителен. Изследването на предизвикателствата дава основание да очакваме задълбочаване на конфликтите. Съюзът между политическия популизъм и крайния национализъм, в който нерядко се припознава най-голямата опасност за етническия мир, е само симптом за заболяването, което всъщност трябва да бъде третирано. Продължете нататък. Не е много розово бъдещето, което очертавате. Аз обичам да казвам, че съм песимист, защото песимистът е един добре информиран реалист. Ситуацията е такава, че прогнозите, които могат да се дадат, са, за съжаление, песимистични, и такива песимистични прогнози правя вече от поне няколко години, когато съм анализирал тази тема. Това, което бих добавил към написаното, което вие прочетахте, има, така, струва ми се, е на място конкретно по този цитат. Значи, политическата система не отразява адекватно не само интересите на малцинствените етнически групи, тя не отразява достатъчно адекватно интересите и на доминиращия етнос, както се казва в социологията, и на българите. И това е очевидно, защото политическата система е в криза. Каква е така драмата на българския етнически модел? Това понятие, с което толкова много се спекулира през годините. Има ли български етнически модел? Да, моят отговор е категоричен. Има такъв модел. Това не е просто едно понятие, което витава във въздуха. Разбира се, това е политически конструкт. И основната идея на модела е да бъде институционализиран разлома в обществото, противопоставянето между етническите групи, като се даде възможност на малцинствата да участват със свои представители в различните етапи на политическия процес. Тази идея за реализацията на този съвременен вариант на български етнически модел, защото слушателите, предполагам, не знаят, но има и други етнически модели в България, които са съществували преди 10 ноември, което е една друга, също много любопитна тема. Характеристиката на този етнически модел, който беше изграден след 1989 година и специално в началото на 1990 година, когато беше създадено Движението за права и свободи, показа, че с течение на времето това е един нож с две остриета. От една страна, действително се дава възможност на малцинствата да участват по някакъв начин в политическия процес. Оказа се обаче, че за огромната част от тези етнически групи, говоря за българските, за турците, говоря за ромите, които гласуват, както известно, масово за Движението за права и свободи, оказа се всъщност, че тяхните интереси, нека да го кажа по този начин, дипломатично казано, можем да имаме съмнение доколко тези интереси са реално защитени от тази политическа партия. Вие казвате в тази публикация, необходима е дълбока трансформация на институциите, които претендират, че изразяват интересите на малцинствените етнически общности. Да, това е така заключението, анализа на политическата подкрепа за Движението за ДПС, Движението за права и свободи, начинът, по който то функционира, показва, като се види, например, нормативната база, на която почива партията, начинът, по който се взимат решенията в партията и така нататък, показва, че става въпрос за една много иерархична структура. Нека само да кажа две неща, които според мен са важни. Първо, този разговор не трябва да се превръща в разговор за или против ДПС, защото ДПС в общественото внимание или за и против ромите. Или за и против ромите. Но конкретно по отношение на ДПС не бих искал да се измества дебата, защото в никакъв случай няма да ставам адвокат на ДПС. Аз съм казал доста остри неща и съм писал включително в текста, който важното е да намерим начини за премахване на разлома, за който говорихме. Да. Нали?
Да, разлома това е понятие от политологията. В политологията, българската политология е отражение общо взето на цялото наукознание в България. За съжаление страдам понякога от така малки комплекси за малоценност, може би не толкова малки. Взимат се понятия от английски език, много често се използват и дословно. Примерно понятието кливич, което се използва за обозначаване на такова дълбоко разделение, което съществува в обществото между различни етнически групи, което аз не обичам много да използвам, вместо това предпочитам да използвам думата разлом за означаването на това разделение. И действително целта на модела е била този разлом да бъде преодолян, но ние виждаме с едно изречение, че той като че ли по-скоро се задълбочава. Как този разлом да бъде преодолян? Разлома може да бъде преодолян на първо място с силни институции. Трябва да бъдат силни институциите на държавата. Силата на институциите на държавата, с едно изречение казано максимално просто, означава държавата да може да прилага тези хубави закони, които ние имаме. Тези закони трябва не просто да стоят на хартия, тези закони трябва да могат да се изпълняват. И това е основният критерий за силата на държавата. Изкореняването на корупцията. И това е проблем, който е много тясно свързан с партийната система. Много хора ще си кажат, хайде отново бла-бла-бла, хайде отново общи думи. Това са неща, които се мерят емпирично. Има индикатори за това нещо. Например, така наречените Worldwide Governance Indicators, които са разработени от Световната банка, се занимават, един от тези показатели е контрол върху корупцията. Това са световни показатели за качеството на управлението. Казано просто, един от тези индикатори е контрол върху корупцията. Знаете ли, че в България ситуацията се е влошила в сравнение с 2003. Между 2003 и 2013 година ситуацията в България по този показател се е влошила, докато, например, в една съседна държава като Турция ситуацията се е подобрила. Тук аз замлъквам. На финала, какво да кажем, господин Чолаков? Вие сте един умерен оптимист и смятате, че това е полезно, за да може човек да напипва проблемите и да ги предотвратява. Какво бихте посъветвали, хайде да не кажем политическата класа, на обикновените хора, които са вътре в целия този дебат и взимат отношение естествено емоционално. То не може без това. Аз го казах в началото и ще го повторя пак. В тази ситуация трябва да се слушаме в разума си, да не се подаваме на провокации. Много е важно българина да разбере, че такива променади, като тези, които станахме свидетели миналата седмица, на случайни граждани, които се возят в един автобус, въоръжени с боксове, въоръжени с палки и така нататък, това ще предизвика, казвам го без да плаша никого, а вероятно вече е предизвикало ответна реакция в гетата. Това не е начин на проблема да бъде решен. Разумно трябва да се действа, да се преценява всяка една ситуация конкретно и когато човек бъде емоционално ангажиран, бъде вбесен, казано просто, защото е бил станал обект, станал жертва на някакво битово престъпление и това нещо не трябва да се премълчава, трябва да си зададе въпроса каква ще бъде реалната цена, ако поеме изпълнението на закона в свои ръце. Благодаря ви, Петър Чолаков, главен асистент по политически конфликти в Института за изследване на обществата и знанието. Той е политолог, казано простичко. Да, и мисля, че заслужавате да ви каним по-често по различни проблеми. Благодаря за поканата и с удоволствие ще откликна.